Здравейте, приятели! Днес ще ви взема с мене в един процес на правене на гривничка при мен. Тук съм си приготвила маниста. Ето ги всичките ми кутийки, с които разполагам. Въженцето, с което работя. Днес ще правя портокалова гривничка. Ще ги нанижа манистата и ще ви покажа крайния резултат направо. Така, гривничката е готова, но преди да ви покажа как изглежда, искам да ви отправя предизвикателство. Ако до края на седмицата събереме 100 абоната, ще подаря гривничката на един от коментиралите. Ето я и нея. Моля, абонирайте се за канала и някой от вас ще бъде късметлията да я получи. Чао!